Здравейте! На 15 септември вие сте с предаването Знание. Аз съм Нора Бочева и за мен е удоволствие в ефира на БНТ 2 с екипа от Варна да представим най-актуалните образователни теми на регионално ниво. Броени минути остават до откриването на новата учебна година, изпълнена с много очаквания, емоции и различни нагласи. За първолаците и учениците от 8-те класове, както знаем, денят ще започне с тържествено откриване, а всички останали влизат направо в клас. Във Варна над 2800 първокласници ще тръгнат на училище тази година. Едно ново начало, предизвикателство и изпитание в живота на всеки от нас. И тъй като миналата година протече по доста различен от обичайния начин, заради пандемията и въведените мерки за ограничаване разпространението на коронавируса, първи гост за сезона избрахме да бъде училищен психолог с голяма роля за състоянието и нагласите на нашите деца. Преди това обаче започваме с надеждите, притесненията и пожеланията на една варненска първокласничка. Макар че първолаците тази година ще са сами в училищния двор, випускът е като всички предишни. Новите ученици са много развълнувани, малко притеснени и изпълнени с много очаквания. Какво знае за училището една варненска първокласничка? Срещаме ви Селмира Петрова. Тя малко съжалява за детската градина и за четирите си добри приятелки. Но пък знае, че днес за нея започва нещо още по-интересно – да бъде ученичка. Запознайте се с Елмира, вече първокласничка. Елмира Драгомирова Петрова. И тази година тръгваш на училище, така ли? Да, тръгвам на училище. В кое училище ще бъдеш първокласничка? Основно училище Цар Симеон Първи. Мама ми каза, че ще бъде хубаво. Какво смяташ, че ще правиш там, като ходиш на училище? Какво знаеш за първолаците? Знам, че ще се намерим приятелка. Или приятели. Нещо такова. Освен това, знае Елмира, ще учат букви и цифри. Тя ги познава, защото мама й помага. За сега я притеснява четенето. Интересно ли ти е да учиш? Да. Интересно ми е. Кое ти е по-интересно, да пишеш буквички или да смяташ цифрички? Да смятам цифри ми е най-любимото. А обичаш ли да решаваш гатанки? Обожавам. Обичам гатанки, които имат звуци и трябва да познаят кое е животно. Нали, това животно, което е издадало този звук, ми е най-любимото. Като преди всяко голямо приключение, има не само очаквания. Не знам, малко ме е страх за училище. От какво те е страх? Просто така малко съм стресната. Като ходя на нови места, много така ми е плашещо, но после малко свиквам. По някой път ще казвам на госпожата да ми помага. По някой път. Обаче искаш сама да се справяш, така ли? Да. С всички, които с големи букети, още по-големи надежди и малко притеснение, в момента влизат в клас, Елмира споделя. Така се, че е много хубаво да си първи клас. И едновременно ще си намериш приятелки малко по-късно или така, лесно. И мисля за училище, че е хубаво там. Както ви обещахме, гост в нашето студио е Светла Христова, училищен психолог. Здравейте! Здравейте. Госпожо Христова, как да запазим този детски ентусиазъм, който видяхме преди малко на нашия екран? Новата учебна година действително ще бъде по-различна от всички останали учебни години досега. И тази учебна година ще бъде изпълнена с предизвикателства и много неизвестни. И децата тръгват на училище обзети от много вълнения, от много ентусиазъм, с много нови нагласи. Техните души са изпълнени с ентусиазъм, защото те се радват, че ще се сблъскат отново със своите приятели, с училищната среда. Ентусиазъма и блясъка в техните очи и души бихме могли да запазим с много положителна емоция, усмивка и спокойствие. А как родителите трябва да успокоят страховете на децата?
Родителите биха могли да успокоят страховете на своите деца, като разговарят с тях открито, обсъждат проблемите, разговарят за техните вълнения, тревоги, това какво се е случило в училище, какво ги притеснява, какви чувства те изпитват, и езика на чувствата би им помогнал да преодолеят всички притеснения и предизвикателства. Това е не само в началото на учебната година, а по време на цялата учебна година трябва да се случва. А как родителите трябва да мотивират децата да учат? Мотивацията е наистина много важна за учебния процес. Тя се отглежда и се възпитава също в къщи, в семейна среда. Мотивацията е важен фактор за постигане на добри академични успехи. По същия начин родителите могат да използват своите умения и компетенции, като разговарят с тях спокойно, обсъждат заедно проблемите. Родителите би трябвало да създадат една спокойна атмосфера за учене, да следят за постиженията на детето в училище, какво и как се случва, как то преживява своите срещи с приятелите. Необходимо е също така да подхранват и да изграждат у децата едно любопитство към новия учебен материал, да има интересни, забавни игри, забавен начин на учене, да използват различни игри и техники за концентрация на вниманието, да тренират активното внимание, което би помогнало за повишаване на мотивацията. При различните възрасти как може да се случи това? При различните възрасти стимулите са различни. При малките деца в първи клас и в началния етап на учене добре би било да се използват различни забавни, развиващи и дидактични занимания. В горния етап на училищна възраст там вече се използват беседи, други техники, които учениците и включване в различни дейности, за да могат учениците да бъдат стимулирани за по-високи академични постижения. Как изглежда учебната година по време на коронавирус, ще следим във всички наши издания. Започваме с едно от малките училища край Варна. 40 деца започват учебната година в село Константиново. Този път по-малко означава по-добре, защото малкият брой ученици осигурява достатъчно пространство в класните стаи. Посещаваме училище Свети Климент Охридски. Училище Свети Климент Охридски посреща учениците с сериозни мерки за безопасност още от входа. Вътре началният и прогимназиалният курс са на два различни етажа. Междучасията са по различно време за различните паралелки, ще се проветрява след всеки час, а топлата вода и сапунът ще са навсякъде. Филтъра, родителите до вратата, мерките другите, които сме осигурили, дезинфектанти, които ще бъдат сложени в умивалниците, на входа също ще има дезинфектант, още при влизането в училище да се дезинфекцират. За външни лица калцуни ще предлагаме, шлемове и маски за колегите, в зависимост от това какво изберат те. За учениците също има осигурени маски, ако евентуално те не се носят, макар че трябва те да се осигуряват, но имаме резерва, за да може при липса на такива да им раздаваме ние. В Константиново не работят по кабинетна система, но преподавателите, които сменят класовете си, ще влизат с маски или шлемове в час. Както навсякъде, по коридорите и малки и големи ще са с маски. Стаята за изолация, най-коментираната антивирусна мярка, също е осигурена. Учителите са подготвени за дистанционно обучение. А за първия учебен ден тържеството в Константиново няма да е само за първолаците. Тази година за първи път в селото в първи клас тръгва само едно дете.
Във всички училища, детски градини и ясли са въведени необходимите мерки. Госпожо Христова, как трябва да подходим и по какъв начин трябва да обясним на децата тези правила? Децата трябва да бъдат подготвени предварително за тези правила и добре би било родителите вкъщи предварително да ги уведомят, да разговарят с тях и да обсъдят заедно с децата какво предстои да се случи в училище. Това е много важно, предварително те да бъдат запознати, да знаят какво ще се случи. Това на децата и на учениците вдъхва допълнително спокойствие, когато те знаят какво ще се случи и какво предстои. Как трябва да направим, да ги накараме да спазват тези правила? Те може да са запознати предварително вкъщи, разбира се, и учителите, и ръководството на всяко едно училище е въвело допълнителни мерки и пак ще ги запознаят не само днес на първи учебен ден, но и през цялата учебна година. Как трябва да ги накараме да ги спазват? Децата трябва да осъзнаят, че това е важно за тяхното здраве и когато на тях им бъде обяснено защо е нужно да носят маски, да спазват социална дистанция, дори да се поздравяват по по-различен начин, нали, с социално дистанциране, те по този начин се научават и ги приемат и те стават част от тяхното ежедневие. Правилно ли ще бъде да ги плашим с тези маски? Не, в никакъв и да се случай. Поставят някакви много строги ограничения и заплахи? В никакъв случай не трябва да бъдат плашени децата, а просто да им бъде обяснено на достъпен език според възрастта какво и защо се случва. Какво отражение според вас ще даде това въвеждане на тези мерки върху психиката на самите деца? Това е рано все още да се каже, така, тъй като учебната година не е започнала, но аз мисля, че децата и учениците ще се справят. Защото във всички възрасти правилата, очакванията са важни и са задължителни и в възпитанието на децата за едно отговорно поведение винаги е нужно да има правила и изисквания. Така че те смятам, че няма да имат проблем с спазването на тези правила. А учителите как ще се справят според вас, защото децата трябва да бъдат с маски само в коридорите, докато учителите трябва постоянно да бъдат с тях? Смятам, че и учителите ще се справят, защото те са достатъчно добри професионалисти в своята област. Освен това, те ще имат между часи от 5 минутки за глътка въздух. Така че смятам, че заедно ще се справим всички в тази трудна година и ще приемем предизвикателствата. Дано, всички се надяваме така да бъде. Сега се връщаме отново към първия учебен ден и предстоящата година. 38 общински училища очакват днес варненските ученици. Учебната година в града започва с една нова гимназия с IT специалности и с няколко паралелки с нови специалности с напълно ремонтирано училище Васил Левски в Аспарухово, все места, на които ще гостуваме в следващите издания на предаването. Образователната система във Варна предлага богат избор според различните желания и изисквания, каза за Знание БГ Лилия Христова, директор на Общинската дирекция Образование. Тя очаква през тази особена учебна година да има проблеми, но и бързи решения за тях. Вижте. Искам да пожелая една успешна година на всички ученици, родители, учители, директори. И ще кажа, че в системата на първи клас в община Варна ще постъпят около 2800 деца. Те ще прекрачат за първи път прага на училището. За съжаление, в една твърде необичайна обстановка. Насоките, които са дадени от МОН и от Министерството на здравеопазването е само първолаците да бъдат посрещнати официално, така че очевидно ще си запомня този първи ден малко по-различно, колкото са имали представа.
За по-големите предизвикателствата са в новите паралелки. Компютърен аниматор и помощник-възпитател се оказаха сред най-търсените. Имаме предизвикателства. Надявам се, че директорите са направили всичко възможно за доброто обезпечаване с учители по тези така интересни за учениците и родителите им специалности. В останалите училища общинския план прием си е нормален, както е бил във всяка година. Разбира се, тук вече родителите отчитат участието в STEM паралелките след 10-ти клас. Училищната база остава сериозен проблем заради изискването да се мине на едносменен режим. За училищата е разработена програма за строителство, приключват ремонтите в детските градини, а Първа езикова гимназия вече има нова актова зала. Най-важната новина, която искам да кажа, е децата в начално училище Васил Левски в Аспарухово ще посрещнат в нова обновена сграда първия учебен ден. И с това да сложим една точка на тази дългогодишна и твърде неприятна сага за всички страни. В детска градина 14 дружба, временно физкултурния салон сме го преустроили в група за деца, тъй като в момента върви строителство на нова детска градина, това е другарче. В сградата на детска градина Петър Берон до построянето на тази детска градина ни се наложи това да направим, за да може да приемем повече деца на територията на Приморски. Освен това, в Приморски имаме перспектива и готов проект за нова постройка към детска градина Дружба. Казва се икономична къща с някакви параметри във връзка с енергийната ефективност много подобрени, както и има вероятност и в дом другарче да бъдат достроени още три групи, тъй като двора позволява това. Коронакризата добавя и нови изисквания. Това, което ние като община изключително много ще контролираме, дали има навсякъде топла вода в тоалетните и умивалните, дали има сапун, дали има кърпи и съответно дали има дезинфектанти. Що се отнася до финансовата част? Аз мисля, че 99% от училищата имат такава възможност да посрещнат нуждите за дезинфектанти и за други неща, които са необходими за спазване на хигиенните условия. Препоръчали сме там, където има възможност, в коридорите да се сложат УВЦ лампи, които да се пускат вечер, когато няма деца в училище, за убиване на вирусите и бактериите. Това предлагат специалистите, че е удачно за такива големи обществени сгради. На 15 септември очакванията са да има проблеми, но да се намират и решения. Изключително трудна, вероятно с много неочаквани обрати. И въпреки всичко, като всеки човек, имаме една надежда, че може би по-скоро ще открият ваксината и ще излезем от тази тежка реалност. Но докато това не стане факт, трябва да мислим всеки ден, в перспектива, ден за ден, всякакви варианти, само и само да опазим живота и здравето на максимален брой деца, учители, родители. Очаквани изключително трудна и с неочаквани обрати година по думите на директорката на Общинската образователна дирекция Лилия Христова. И по какъв начин в такава година, белязана от коронавируса, да развиваме емпатията на децата, според вас, госпожо Христова? Според мен емпатията на децата започва да се развива още в семейството и с това започват самите родители чрез четене на детски книжки, приказки, модела за подражание, който виждат децата у своите родители, близки, роднини. И в училищна възраст, както и в детска, това продължава. За какви проблеми трябва да бъдем изключително внимателни с децата в различните възрасти? На първо място, когато детето е все още малко, добре би било родителите да наблюдават в физически аспект дали детето се развива добре, дали има някакви логопедични проблеми, т.е. дали правилно изговаря различни думи и дали може да образува правилно изречения. А в по-горните етапи на развитие родителят е този, който също продължава да следи развитието на своето дете
И там вече се намесват емоционални, поведенчески проблеми с социалното развитие. Но основно родителят е този, който най-добре е наясно с емоционалното и социалното развитие на своето дете и той пръв трябва да забележи кога, какво се случва. И на този етап най-правилно е навременната диагностика и включването в корекционна работа. Какво е вашето пожелание за началото на тази нова учебна година? Моето пожелание за тази нова учебна година е да бъдем успешни, да приемаме предизвикателствата на новото време и аз съм убедена, че заедно педагогически специалисти, родители и деца, ако гледаме в една посока, заедно можем много и ще се справим с предизвикателствата на новото време. Благодаря за гостуването ви в нашето студио. Надявам се, че сме били полезни на нашите зрители. Нека си пожелаем една нова учебна година, успешна, а в предаването знание продължаваме да показваме добрия пример. Две училища, за пример, има във Варна – Найден Геров и Йордан Йовков. Този проект е наследник на успешната Академия на лидери в образованието на Фондация Америка за България. В училище Йовков работят и различни европейски проекти, а в Найден Геров днес започва обучението в първата в страната паралелка компютърна анимация с интензивно изучаване на английски език. Започваме с клипа, който десетокласниците там направиха за кампанията. О, в моята пак ще ма тормози. За какво? Къде да уча? А ти къде искаш? Не знам, ама нещо с компютри. А ти къде беше? Седма гимназия. Така десетокласниците от Найден Геров рекламираха новата специалност. За първи път я стартира тази паралелка с компютърна анимация с интензивно, подчертавам интензивно, обучение по чужд език. Точно английски. Естествено, интереса на децата е огромен, бих казала. Трябваше да си обновим първо материалната база, за да сме сигурни, че учениците ни ще получат най-доброто. Да поговорим с колегите, които евентуално биха преподавали в тези паралелки, да могат предварително да започнат да се подготвят за новите предмети в тази професия и специалност. И оттам нататък да осъществим контакти с фирми, които биха ни подпомогнали за евентуални стажове. Новата специалност беше приложеното поле на това, което сме правили до момента. Имаме многогодишен опит по обучението по информационни технологии. Екипът на училище Найден Геров стана част от първия випуск на новата програма Училище за пример на фондация Заедно в час. Тя подкрепи учителите и директорите да работят така, че работата в училище да допринася за успеха на всеки ученик. От сърце пожелавам на всички една много спокойна и много успешна учебна година. Ние сме силни, ще успеем, децата са ни умни. Ще върват напред. На лидерство обучават преподавателите и ръководството в основно училище Йордан Йовков по програмата Училище за пример. Първият етап ги учи как да създават професионални учебни общности, в които да обсъждат работата си и да обменят опит. В нашето училище сме избрали развиване на умения на 21 век и интегриран подход в образованието по науки и STEM в училище. Анализът на ученическите желания показва, че дейностите по международни проекти най-силно ги мотивират да работят. По принцип съвременните деца са изключително търсещи и откриващи света около себе си, чрез своята природна интелигентност, владение на чужди езици, компютърна грамотност. Това е нашия начин да отговорим на изключително високите изисквания на нашите деца. Училището е координатор на още два проекта по програмата Еразъм Плюс. Да спасим водата като природен ресурс и бъди креативен, бъди иновативен. Пандемията затруднява прогнозите как ще продължи обучението по проектите, но преподавателите и учениците се надяват срещите с държавите партньори да бъдат подновени.
Искам да използвам случая в навечерието на новата учебна година да пожелая на всички колеги, ученици и родители много здраве, творчески сили и дразновение, за да се справим с сложното време, в което живеем. Започва и университетската учебна година. Висшите учебни заведения готвят три варианта за началото. Крайното решение ще бъде продиктувано от епидемичната обстановка през септември и решението на здравните власти. Дори новата учебна година да се проведе дистанционно, това не пречи на сътрудничеството. В Икономическия университет във Варна учебната година започна с подписването на меморандум за сътрудничество с Университета за национално и световно стопанство и Стопанската академия в Свищов. Трите висши училища създадоха и клъстер в областта на маркетинга и предприемачеството. Още разказват Ива Георгиева и операторът Неделчо Чавдаров. Сключеният меморандум и новосъздаденият клъстер ще доведат до бързи и позитивни промени както за студентите, така и за преподавателите, категорични са ректорите на трите икономически висши учебни заведения. Предходното десетилетие висшите училища в България като че ли поглеждаха повече през границата и търсеха партньори отвъд тези граници. Вече се провежда една политика от страна на Министерството на образованието и науката, която ни показва, че ние трябва да споделяме ресурси. Меморандума за сътрудничество предвижда уеднаквяване на учебните програми и изискванията спрямо студентите в София, Варна и Свищов. За да може лектори от, например, Икономическия университет Варна да изнесат няколко лекции в УНСС, в Стопанска академия, студентите, нали, естествено, за да може да им признаем накрая финалната оценка, също би следвало да се обучават по, нали, хармонизирана учебна документация, учебни програми, изисквания. Университетите ще споделят не само академични знания, но и връзки с бизнеса. Това дава огромна възможност за интензифициране на контактите, добра работа в мрежа и създава наистина големи възможности. Ректорите на учебните заведения заявиха, че едно от предимствата на създадения клъстер е възможността за съвместно участие в европейски и национални научни програми и проекти. Това ще помогне на университетите да разгърнат потенциала си и да отговорят на най-актуалните изисквания в сферата на образованието в 21 век. Разделяме се с пожелание за прекрасен и незабравим първи учебен ден, успешна учебна година, изпълнена с хубави емоции. 15 септември да бъде един от най-вълнуващите дни, защото нека не забравяме, че всичко започва от знанието.